Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. Освен това, днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, която може да откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 Roleplay, така че идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Айде да направим Дядо Коледа! Добре. Хайде! Имам идея. Аз ще направя хата ти напред дядото. А не, всъщност предлагам да направим шейна. Слагам си нещо покривка. Окей, шейна. Стой. Аз ще направя ролките на шейната. Отдолу. Знаеш какво? Направи ги на коя страна? Стой, гледай сега. Е така, някакво. Добре, ей, толкова широка ще бъде. Да. Не, малко по-дълбичка, ето така, сега червенко. Още, за да има и за подаръците място, стой. Ще има чакай багажник. Чакай да намеря полу-червено за шината, ето такова. Ето, намерих червено. Долната ли бе? Добре. Само че чакай. Трябва да сложи малко черно, защото... Слушай, ето така, вдигни го малко нагоре. Да. И тук ще сложим черно или нещо подобно, някакъв тъмен цвят. Аз ще го сложа, аз ще го направя спокойно, стой. Довери ми се, аз ще го направя това. Да. Така, ох, това куче не спира, боже! Обесяваме. Така. Запълних машината. Съединяваме той. Чакай, може би е така да го дигна още на не. Така е добре. Не, много квадратна ста, по-ниска е напред отпред. Брат, за какво го запълни? Аз до сега го направих нарочно да има една така дупка, малко по-хубава форма да има. Но тук ще трябва да се вдигне още малко. Елен, ще правим ли? Разбира се, давай, ти го прави, Елена. Така. Ти обаче, както винаги, започна шината на много неподходящо място. Ще направя мини Елен. Бебе Елен ще направя. Така. Тук проблем, малко нямаме център на нищо. Ето... Така. Ще ми трябва бяло за кожа. Къде имаме бяло? Ето това. Чакайте всъщност. Оп, ето така. Така. Направи ли го? Как се справяш? Ужасно е. Така. Да, и разбира се, оградите, ако не ми бъгнат, няма да са те. Защо бъгва? Това не е честно! Аз не мога да си направя постройката така. Добре, човек нямам идея как да му направи очите обаче. Сетих се. Така, правя ги да гледат на тази страна да речем. Поставяме... О, не. Чакайте малко. Как е ограда на английски? Как беше? Фенс. Да се, нищо не стана. Така... Давай, прави. Не се предавай никога. Ето така. Дема се не ми даде да слагам повече. Кое бъгва, трябва да сложиш такова. Трябва да сложиш основа някаква. Много бъгва. Окей. Аз направих тя до Коледата. Пак не става. Много е бъгаво, знам. Оп. Айде бе, застани бе, тъпа ограда бе, застани! Добре, моята застана най-после. След 1000 опита, разбира се. Какво направи с твой Елен? Стои да ми узни се някакво остат. Чакай, трябва ми... Чакай. Малко помощ? Да, определено. Не, на мен! Защо всеки път си мислиш, че на тебе ти трябва помощ? Но това съм рогата бе, Шадла. Не, аз отдолу съм го направил, стой. Ама не ми дава да сложа оградата. И на мен не ми дава. Управете си играта бе, хора.
Майко, виж, дори блокове не ми дава. Добре, определено не трябва да използваме огради за абсолютно нищо. Много е счупено. Така. Виж му рогата, брат, не знам, по-добре от това няма. Да, те са добре. Бързо подаръци някакви да измислим. Чакайте. Ето така тук. Ще направим един златен. Друг какъв да бъде? Зелен. Ето така. И следващият цвят ще бъде розов. Опала. Като отгоре смятам да добавим някакви неща. Само че какви да бъдат те. А, ето тук има такива сизанал. Стой. Ето така. И още няколко малки подаръчета ще наредя тук. Ами добре. Мисля, че стана работата. Някакво я скалъпихме. Еле, не очаквайте, не няма да... Дядо Коледа... What? Бисквитко Коледа по-скоро. Този е с много-много прецакана глава обаче. Тук имаме Pixel Art Дядо Коледа, който прилича на зомби. Я да видим. О, това му лагва много. Странни идеи. Не знам защо. Ето един сладък Дядо Коледа. Който си седи кротко, без подаръци обаче. Нашият поне има подаръци. Добре, тия хора Дядо Коледа не са ли виждали бе, човек? Не, просто ни. То даже пръцкал, боже. Опала, ето го и нашият. Само че Рудолф нещо е затъмнен. Не знам и аз. Абе, за сега мисля, че нашето се справя най-добре. Ние сме втория, това спечели с две точки ни би. Часовник, ще направим ли часовник? Добре, чакай, имам идея сега. Правиме къщичка с часовник. Защо е почва там отзад, ако не е тайна? Защото ако не млъкнеш... О, боже, защо не мога да ги нацеля, бе, цъквам. Вижте дали има център, че не погледа. Чакай са. Няма център. Ето до тук сега го разшири малко. Значи на 3 го разширяваш. Окей, колко пъти така? И мисля, че това е последния, който трябваше. Не, още един път. Още път го разшири. Интересно. Така. Знаеш какво? Сега вдигни още едни 3 отгоре на последните 3. Вдигни още едни 3 отгоре. Готово. Така, сега, ето така. И го правиш като къщичка нагоре. Не, последното не трябва да е къщичка, чакай. Ей, толкова стига и така. Добре, сега го съедини. Оп, готово. Криво е, Василе, защото ти го щупи още един път. Е, откъде да знам? Аз го... Ох, майко, че си... Така пак е криво. Пак го изкриви, защо е криво? Ще го почва от по-ниско, бе. Де... Майко, Василе. Какво по-ниско съм го почнал? Ето, готово. Абе! Махни се! Махни се! Готово! Така, сега го запълвай. С дърво. Чакай, с дърво? Ама това тук ще бъде часовника по принцип. Той трябва да бъде бял. Стой. Да се няма да е цялото часовник. Да, знам, чакай, това е тази част тук ще бъде часовника. Намери по-светло дърво. По-светло дърво ми да трябва. Стой, това не е дърво тук. Ето, намери. Е такова. Виж. Стой, окей. Е такова дърво, аз ще запълвам. Ти запълвай, аз ще правя часовника. И ще му направи стрелки и всичко. Добре. Така. Добре. Идеално. Има център, което ми харесва. Аз сега да сложим някаква ключка, която да излиза от часовника и напред. А защо не взе по-тъмно дърво толкова светло? Да се отличава. Тук, чакай, слушай се. Спокойно, спокойно не пипай. Пипниш ли нещо, ще те убия. Чакай. Имаме достатъчно време. Какво ще чупи? Нищо, дървото маха малко. Да не махай дървото, виж какво ще направя. Не, аз искам да допълня просто. Стой. Оп. Какво ще допълваш? Да. Окей, идеално. Да, може би ще го запълна с по-тъмно, така малко. Така. Така не си отива, определено. Оп.
Ето така го правя часовника. Мисля, че е добре. Така, само да намеря нещо под тъмкото дърво. Чакай. Смятам да добавя и блокченца като часовете стои. Да, те защо да не ми дава да ползвам повечето материали ми? Кафяви, защото са забранени. А защо са забранени? Не знам така. Е така по-тъмен. Чакай, той идеално си пасва. Така. Опа. Опа. Не! Добре, така ли с черни точки да бъде? Кафяви. Окей, супер. Помагам ти с дозапълването. Чакай, сега няма да го дозапълваме с такова надолу. Трябва да направим някаква... Какво трябва да направим? Той. Запълни го с това дърво. Знаеш какво? Дай да направим едно пиленце, което е изкочило отнапред. Какво ще кажеш? Малко пиленце. Тук го направи... Да е дупка. Давай. Напри го да е дупка. Чакай, напри релси. Какви релси бе, човек? Тъмно. По-голяма, окей. Ето. Това е дупката. Часовник, ето и на тук го разшири, бе. Защо толкова голямо? Защото е голямо. Ама така се сливаш часовника. Не, това последното не ме кефи. Добре, ще чупи го. Давай. Ето така. О, боже. Какво правиш, бе, човек? Изгубил съм ти време в пълна губоса. Пилето. Ми прави го, бе, аз няма го правя. Ти го правиш това пиле. Така, ама... Е, така не ти ли харесва? Това не трябва да се вижда, стой. Чакай. Трябва да се вижда трябвасите. Чакай, трябва да го правя. Това с кафявото, дето е отвънка, е отвратително. Да се да го направя ли целият часовник отвънка черен? Да, ще го направя. Чакай. Така. Не ми казвай да чакам, а ти казвам какво ще направя. Защо не ми дава да... Мале, това е толкова бъгаво. Отчаивам се. Това е задължително, да се не ми пука дали се си. Монстъре, трябва ми помолиш, ти си по главата на пилетата. Глава на пиле ми трябва. Не мога да се, имам друга важна задача. Човек, ако не направиш главата, няма да спечелим. Напри, просто чер... Чакай. Някаква главичка. Някаква главичка. То да не става и така. Някаква главичка. Окей, така идвам да ти помогна. Чакай, имам една страхотна идея. Айде бе, защо не застава бе, защо не иска да застане? Да се виж часовника сега как е. А, човек, така кефирите! А, чакай, не това отгоре е ненужно. Или да, да. А! Не нужно е. Махай. Добре. Перфектно. Ох. Мале, това е най-бързото и най-сладкото пиле, което съм правил и го направих случайно между другото това с езика. Съвсем случайно. Ами аз се опитах малко да преправя часовника. Не знам дали... Крокодил, който гледа към часовник. Това е странно. Ето часовник е як. Обикновен часовник с това какво отстрани, не знам обаче. Оу. Добре, как не ме стигнало време? Това е съвсем обикновена идея. Ето го и нашия часовник. Я да видим. Имаме Epic, Legendary. Окей, имаме едно Legendary, доволен съм. Това абсолютно всеки може да го направи. Два часовника, което е напълно безмислено. Мали. Ето така трябва идея. Да, знам, ама нашият не е толкова голям. То не я го е центрирал. Това какво е? Диамантини. Хай. Не. Това не е яко. Поп, който е часовник с много крива стрелка. Моля. Как това спечели, бе, човек? Ще бейсик, що? Ужас. А ние на кое място сме? Второ. Не мога да повярвам. Как втори бе, хора бе? Как втори бе? Две втори места. Това не се беше случвало от наистина дълго време. Все пак се надявам епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар.
и да се абонирате за моят канал, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!